Това е Георгиев към Венцислав Иванов, Ангел Костов сега, подаване към Борислав Желязков. Удар, добре, удари, гол! 1-1, Борислав Желязков. 57-ма минута. При първата възможност пред Борислав Желязков, голмайстър до този момент в елитната група за старозагорци. Отново бележи. Още да бъдат! Комисаржа в... поне в 4 двубоите се разписа от началото на сезона Борислав Желязков. Имаха нужда домакините от този гол.